най-новите бомбони на Lidl, които са до сущ копие на Амос и цената също е доста по-достъпна. Така, имаме вкус на праскова 3D бомбонче, ананасче, ягода и белещо се манго. Мисля да започна с мангото, защото много обичам вкуса на манго. Той детето май това прича на мен. Същите, честно казано. Ето го и мангото. Досущ абсолютно прилича като това на Амос. Но обелката е доста по-дебела от тази на Амос. Ето сърцевината. Мисля, че на Амос бяха малко по-прозрачни сърцевините. Тук е доста по-дебела обелката, но да видим. До тук ми извиждате едно към едно, ще кажа, че са правени в същата фабрика, в които са и тези на Амос. Така, нека да преминаваме към 3D ягодата. Това е ягодката. Бих казала, че е малко по-жилава от тази на Амос. Но определено и в тази сърцевина се съдържа сок. Добре, и тези са хубави. И ананаса. Така, това е ананаса. Ананасът е много хубав. Много хубав. Продължаваме с праскова. Това е прасковката. Тази е малко по-жилавичка. С обзор на това, че пробвах и четвърти вида. Не знам дали има други видове. Благодаря на агрономката, че пожела да тестваме тези бомбони. Между другото съм минала няколко пъти покрай тях, но да кажем, че се старая да нямам много сладко и заради това и не съм ги тествала до сега. Но може би това беше добрия коментар, който да мога да ги взема и да ги тествам. Наворите ананаса и мангото. Не знам дали има други видове. Ще се радвам да ми споделите и кое е следващото нещо, което искате да тестваме. До скоро!